Отиваме на извора на Белоногата. Извора на Белоногата. Ляво ли казвам? Ляво, ляво, ляво! Ляво, ляво! Ляво! Там има спотци. Добре. Това е Белодол, извор на Белодол. Ега, Костурх, за да не спачкаш! Ех, отгоре е минат! Ех, какъв градски човек за да спачка Костурхата! Тралежите избяга! Вода сме пили само! Ако бехме ударили по някакъв бир... Тогава ще се отчасваме до тази сянка. Значи някой заек ще му направиш път. Заек, ако е женски, какво ще прави? Ако е женски, какво ще прави? Ще търсим Ортова! Ортова! Ортова, Петю! Дойдохме на Баила, бе. Къде давай, давай, къде давай. Е в дола? Ще го намерим в дола. Радва ще. На магистралата ще има табела. Пише на чуш език, обаче. Как го прочете? Еми, ние ще знаем, че път е един. Този път нямаш много коловози от дъжда. Еми, на, изравнили се. Давай, давай, наши всички коловози. Дай спръхна на земята, да. Гледа, като угър. Пак също беше. Ляво ли дясно? Дясно. Ето и мигач подавам, мога да има опашка след нас. Гледат. Десен път и показател. Нямало скоро дъждове. Нямало. Да, и сихнало. Бяха да прави един колон. Ето е магистралата, включваме се към магистралата. Магистралата има много съчмляди. Служи си колана, моля ти. Не, аз купи на метър. Не, не, то се обади сега. Е, обади се, пачка. Качихме на магистралата и сега. Да. Аз ми изключавам го държа така. Служи, гледи колко ти искаш. Аз по-късно идвах. Хората са още на работа. Те не говоря за сезона. А, за сезона. Чакай да глътна една глътка кафе на магистралата. Добре, да не се разпъпи. Да, ще го пиеш. А, извърваш ще пъпи. Много сочи гледа тук. Много. Сега тук на лево посочи гледа. Тук ли? Е, има стрелка, видя ли? Сина стрелка, водопой. Да, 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 да. Водопой задоби тук. А тук на къде сме? После да, не знам къде. Няма да ходим там туристите. По непознати пътища няма. Да, отиде на джунглата. Майка ти каза по непознати пътища да не ме водиш. Не би да. Скоро може да я застебиш и ти шмарна. Да. Нали там отиваме. А после през поточето ще мине. Да. Абе, поточе, поточе това, ако вали дъжд си е бая ръка да ти кажа. А, ако вали дъжд, сбу се няма излизате. А тогава... И блокажите да ги включим може... Направо. Направо ли сме? Да. Има, има опашка. Сериозно ли бе? Да. Е, ми ще чакаме. Има ли да има опашка? Как да има опашка? Той се лъхадин, сега ще коли първото. Да. Яде, после второто. И било извън работно време. Няма опашка. Таки като нас много... Децертата опашка за... Чешмяна изворна вода. Дай, да ти свалих през стръм, да бъде по магистралата ти свалих. Е, нали, имаше табелка за магистрала. Е, там имаше и по-кратък път. Погледай се първо да видя някой отдолу. Засилен. Никой няма. Да. Ние стигнахме, да? Няма място, който няма да ни снима. Нас няма кой да ни снима. Е, да. Да. Да, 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 да. Няма никой на пътя, само да ни снима. Караш направо, заобикаляш зад тези слава. Да, да, да.
Ние пристигаме с духовата музика. Заснимай колко шишете. Това правя. Да, да, ама не трябва да заснимай колко шишете. Да се види чешмата. Добър ден! Тече ли водата? А, така. Това си има много бе. Ако бяха двете коли, ужас. И да скоръч тук. Сериозно е, бе. Да, аз трябва да ги потрепи. Повече шишета да се гърне. Тя нищо няма. Нищо няма, те са малки, бе.